Енергетиката е важен отрасъл за България и е елемент от националната ни сигурност. Това заяви кандидатът за президент, издигнат от инициативен комитет и подкрепен от БСП генерал Румен Радев в Раднево, където се срещна с избиратели. И затова призовавам и управляващите да излязат най-сетне, да формулират ясна енергийна стратегия на България за дългосрочен период, да заявят, че държавата няма да се отдръпва повече от енергетиката, няма да допускаме повече раздържавяване. Напротив, очакваме държавата да се ангажира активно в този сектор, защото нашето бъдеще зависи от него. И ние сами трябва да определяме бъдещето на този сектор, а не някой отвънка да ни диктува това бъдеще. Не трябва да го допускаме. И затова тази държава трябва да се върне на мястото. Тя трябва да бъде регулатор, трябва да поеме ангажимент за най-важния капитал в този сектор. Хората, миньорите и енергетиците. А не да се отдръпва от тях, не да ги оставя да се справят сами, не да ги оставя сами да си плащат квалификацията и преквалификацията. Не да намалява драстично допълнителното материално стимулиране. Не да допуска занижаване на здравословните и безопасни условия на труд в този най-рисков сектор, а да се грижи за тези хора. Утре генерал Румен Радев ще има срещи с избиратели в София.